Ти знаеш ли, че има страшно много жени, които би искали да бъдат с теб, а? Е, да, но вероятно ти това нещо не го знаеш, нали? Разбира се, че го знам. Знаеш, че има много жени, които биха искали да бъдат с теб, така ли? Да, разбира се. И откъде го знаеш? Усещам го. Е, добре, тогава какво те задържа? Защо просто не си тръгнеш? Измъчваш ме, пак. Не! Опитвам да открия себе си. Помня те щастлива, влюбена. Ето това ме задържа. Както когато си обуваше чорапите или леко се гримираше, сресваше косите. Когато си уверена в живота, просто няма равна на теб. Няма нито в живота, нито в филмите, нито в киното, нито... Аз това не го помня. Но да си призная, ако не бяха децата, до сега да съм си отишла. Това е поредното премиера на камерата зала. Аз имам вече възможност да изгледам спектакъл на едно предпремиерно представление и мога да кажа, че така това със сигурност ще бъде поредният добър спектакъл на Българския театър. Радвам се за постиженията на актьорските в спектакъла. Разбира се, за работата на Николай Начайка няма какво да кажа. Тя е вързана от сериозен професионализъм и изненадващ за мен ентусиазъм. Вижте, аз така се смятам за човек, който е изключително вътрешно, някакси творчески, свързан с Бургас и с този театър в Бургас. Тук нещата се случват именно заради това, защото театър като цяло е един жив, изключително активен организъм, който работи и защитава себе си не само като биография на театъра в Бургас от толкова години, назад, но и сега днес, което е още по-трудно. И затова желанието ми продължи в този спектакъл. Просто да бъда уверен на себе си и на това, което се случва. Артър Милър, няма какво да кажа за него повече, отколкото вие знаете, нали, вероятно, това е един от най-големите така драматурзи на 20 век, началото на 21 век, нали, човек, който остава завинаги. И ще бъде завинаги. Не случайно и този негов текст, създаден 93-та година, игран доста пъти, няколко пъти в България, дори един от режисьорите Борислав, който го прави в Пловдивски театър преди много години, Леон Даниел, който постави пиесата също в Военния театър преди толкова години. Един текст, който дава възможност днес по същия начин някакси да бъдем трогнати, въодушевени от идеята за това какво са взаимоотношенията на човек с другия човек, т.е. най-близкият човек, мъж, жена. Какво значи да бъдеш верен на това, което ти дава възможността да живееш, т.е. близостта. Това е клиниката за душевно болни. Идвам два пъти в седмицата, четвъртък и неделя. Жена ми е тук за трети път за последните 2 години. Човек свиква да бъде сам. Но личният живот на човека винаги някаква степен е подчинен на този голям чадър, нали, системата. Не искам децата да я виждат, затова не ги водя тук. Ето и нея. Красива е, бе? Тук става въпрос за най-интимните неща. Мъж прямо жена си, жена прямо мъжа си. Особено в една такава изключителна ситуация, в която един от тях попада в болница с проблеми, свързани с самочувствието, с съзнанието за битието, какво съм аз, какво мога да постигна, какъв е шанса ми да продължа да живея дори. Като че на теми, които могат да напомнят на много други произведения, театрални и всякакви. Но една тема, която смятам, че приета, възприета от публиката чрез нашия спектакъл, ще бъде много близка на публиката в Бургас. И не само в Бургас, но в случай говорим за тази така добра, изключително театрална публика с навици, с традиции. Какво е човека, какво е близостта, какво е достоинството днес за една личност, която си позволява да нарече себе си последния Янки? Жена ви ли? Да. И моята е тук.
Казвам се Фрик. Здрасти, аз съм Хамилтън. Драго ми. Но в крайна сметка, какво значи да обичаш другия? Какво значи зависимостта от любовта? Какво значи да бъдеш така отговорен за това, което утре има значение за двамата в един свят, в който самотата е като че ли вече основна аура, в която ние, не казвам ние всички съществуваме, но 80% от хората могат да кажат, и това съм убеден, че те са самотни, дори с най-близките си. На вас за първи път ли? Да, ей сега, във вторник я доведох. Много ми се ще да не седи дълго, но... Аз много обичам да си говоря с теб, но, нали разбираш, той никак не обича да го карат, да чака. Ама защо се плашиш толкова? Може път да започне да те цени повече, ако го накараш малко да почака. Виж какво, скъпа. Мъжете са само едни големи деца. И ако всеки ден им дава шоколад, съвсем скоро ще се откажат от него. Казвам ли какво е? Депресия. Тежка. Депресия? Сериозно, ама те и за моите така казвам. Просто стана една такава тъжна. По-скоро като че оплаша. Аха, и моите. Не иска даже да излиза от къщи. Точно така. Ама и ваща ли? Не иска да излиза дори когато и е добре. А да чува понякога звуци. Чуваше нещо като барборене. Гледай ти, същата работа. Колко е годишна? 41. Да или? Да. А пък аз си мисля, че щото устарява и... А не, вижте, моята все още е... Не бих казал, че е страхотна красавица, но все още е много хубава. Те са болни много преди да се разбере. Аз и също не разбрах. Самотата някак си е една тема, която търпи и иска своето разрешение. Но това е разрешението, което така е равно на свободата. Какво значи да си свободен? Толкова ме е срам, че съм така. Защо по дяволите? Та ти имаш право да си депресирана. Хората в болница заради депресия са много повече, отколкото тия с други заболявания. Така ли? Еми да, разбира се. Всеки човек със здрав разум в тази страна би трябвало да е в депресия. Е, освен ако не си истински богат, струва ми се. В крайна сметка това е историята за две семейства, две двойки, които се срещат в една болница и трябва да изяснят пътя си от тук на там. Да живеем или просто да скочим от някъде високо или просто да прекратим смисъла си на битието. Нали? Като че нещо, което всички и повечето от нас някакси го имат в битието си, но кой от нас си позволява да бъде откровен за това, което дълбоко в себе си носи, което го тормози, което не му дава да спи или което го кара сутрин да се събужда с главоболието и да каже днес как ще продължа, какво ще ми каже той или тя, когато искам нещо да направя, нещо да променя. Тоест, като че ли фокуса е чрез интимността на битието мъж, жена, ние да говорим за повече неща в живота. Ние сме богати. Струваме се. Истински богати. Той сега хвана петрола. Винаги се имал търговията с изкуствените торове, търговията с дървен материал, шевролетите, а сега и Исузите. Какво е това Исузите? Исузу. Японска кола. Никога няма да мога да те настигна. Пролет във време ходим в Арканзас. Арканзас? На лов за морски котки. Тогава се сринах абсолютно. Не, че можех нещо да направя и само при вида на морската котка започваше да ми се повръща. Светлото бъдеще.
Ето един термин или една фраза, която всички ние знаем. От много години, само от много, повече години дори. Но и американците не знаят. Само ще я свързват с темата American Dream. Нали? Американската мечта. Само че нещата в живота си приличат и тук, и в щатите, и навсякъде. Така че, как да живеем, така че да се спасим, имайки духовността, защото не кървата и манджата са смисъла на живота, така че ние всички зависим от това в един момент. Слушаш ме какво ти говоря, нали? А? Да ти кажа, Карна, с тебе ми е много добре да си разговарям, защото знам, че много неща няма да запомниш. Но ти ще се оправиш. Само малко си оплашена, ама... То кой ли пък не е?